заедно. Олег, Анастасия! Коце Томео! Танцувай, Кучко. Не можеш ли танцувай? Танцувай. Денс. Денс, малко, това е Dancing Stars, we gonna win this show. Да творкаш ли? Колеш ли е? Ти танцувала ли си някога? Да. Джипче? Скапана, чао гаджика, заминай фринкен. Устай, аз ще водя, да. Гледай напред, бе, викиш. Не, ти не правиш нищо, ти си кашкавал, устай се. Ей, кашкавал, гледай напред, бе. Ей, зяпай. Не, бе, ей, кашкавал, отпусти на тети си. Аз съм печелил шоуто в Хавана Найтс в Марбея за Dancing Stars. Айде, танцувай като тия на техно партите постоянно, де се мяскат, подскачват. Аз съм най-добрият танцор, ти знаеш какво съм ги правил на Мария. На техно давай, на техно. Знаеш какво съм ги правил. Дай като тия де подскачват на техно партите. Да, е друг куркал да ропи се ми пачи.